Здравейте! Вие сте с адвокатска кантора Кавазова и днес ще говорим за прехвърляне на дружества с задължения. Когато става въпрос за прехвърляне на фирма с задължения, трябва да бъдете много внимателни. Много хора си мислят, че ако се смени собствеността или управителя, задълженията просто изчезват, но това не е така. Те остават да тежат както спрямо новия, така и спрямо старият собственик. Особено опасно е, когато се купува дружество на ниска оценка, без да се направи една пълна проверка. Има случаи, в които клиент е купил фирма, която изглежда напълно чиста, а след дни се оказва, че същата има задължения към НАП над 80 000 лева. Това е един сериозен риск, който често остава скрит. За да бъдете защитени, следва предварително да се изяснят доста обстоятелства, а именно да се извършат проверки в НОИ, в НАП, наличие на ревизионни актове, на ревизионни производства или скрити задължения. Ако вече сте собственик или установите проблем, не се отчаивайте. Законът дава възможност и на вас да бъдете защитени, но трябва да се действа изключително бързо. Това, което следва да знаете, че е много важно да потърсите професионален съвет и опит преди прехвърлянето на самото дружество, за да се избегнат сериозните финансови и правни проблеми в последствие. Вие бяхте с адвокатска кантора Кавазова.